Здравейте, здравейте хора, аз съм Дедак и добре дошли в нов епизод на Last Deal Nerd сезон 2. Днескашният епизод, хора, ще започне като ви кажа, че в Ardis с промокод PACTA получавате 3% намаление на компютър и компютърни компоненти, така че повече информация може да намерите в линка в описанието, ако си купувате компютър, вземете с намаление. Anyway, искам да ви кажа, че както обещах предния епизод, отидах и си взех всички неща от другото място и вижте колко калашника имаме, просто колко сме богати на оръжие, лудници. Но съм щастлив, това оръжие някакво мега яко, 50 демидж. Имам цял Riot Gear, имам една сурия лудници, просто е чудесен живота в момента. За днеска имам специален план, хора, сега ще ви го кажа какъв. Искам първо да оставя тук. Значи тук ми трябват 25 жълти и 20 зелени, ще можем да отидем за още евентуално такива. Също така смелтвам тези и ги правя на плейтове, защото ми трябва да отнема по един час всеки един плейт. По един час всеки един плейт. А това не мога да го смелтна ли? Това трябва да го смелтна май във фърнес това нещо. Добре. Тези плейти ще ми трябват по-нататък, така че аз ги смелтвам от сега, защото погледнах и видях, приятели, видях, че тези за нищо друго не се подават с мен да се смелтнат, но тези другите пък не съм сигурен за какво се ползват. Сега ще проверим. Тях не съм сигурен как се смелтват общо взето, не как се ползват. Така да сложа и тези тук да се стават по един час. Можете ли да се представите? Така, искам да видя тук, ако сложим ето, оп, те са готови. То така, ако дадем рецепта, ще го видим. Да. От тези се правят такива, но за сега нямам горило, нямам нищо. Така че трябва просто да се занимаваме по-късно с тези неща. Оставам всичките тея тук и тук. Тези тук, боята е горе. Това тук не го знам за какво е. Това е някаква антена за радиотауъра, която ме там ще трябва да сложим. Аптечки тук за някакви босове, ако ще ходим да бием. Така че съм подготвен стабилно. Този фабрик, тук си имаме място за фабрик. Така. Направих си доста, още и тук този съндък показах и други лудници. Доста добре се развиваме, искам да ви кажа. С нещата. Така, боя. А, тя е различна боя, не мога да... А, това са списания. Тези списания си още не ги знам за какво са. А лосото е репи... други цветове, добре. И тук слагаме шапка, маска, едно друго. С дрехти как съм в момента? Имат още durability, всичко е наред. Ами тази боя да оставим нея тук тогава. 20 червена боя имам. Така, кучетата ми, колко време остава да пораснат? 3 часа още, трябва да им намерим храна. Трябва да им намерим храна днес. Но да. Сега. Хора, искам да мина и да взема. Ето това е Increase Experience. Ще се върнем след рекламата. В която взех бъфа за 1 час. Къде да се видя бъфа за 1 час? Че имам бъф сега за 1 час? Не знам, но имам бъф за 1 час. След като го взех, искам да ви кажа какъв е плана за днеска. Плана е следния, приятели. Първо, че се подредих малко. Стабилно се подредих даже, искам да ви кажа. Искам да ви кажа, че съм много доволен от моята подредба. Горе-долу имаме някаква подрездация, така наречем. Значи даже тези тук, металните, ще ги махна от тук, защото тези знаем как се смелтват. Това трябва да го поставя някъде, но нямам дърво и работите. Това е един от плана ни за днес, така че и до там ще стигнем. Гледайте какво става. А така, бейби. А така, това тук всичко ще бъде смелтнато. Това е стил, а това е алуминум. Добре. Тук отгоре ми е храната, доколкото знам. Много подреден дедака, бе. Няма втори подреден като него. Така, също така да видим за днеска нещата ми. Това няма да го взема, това ми е така. Само храната и водата ще си вземем. И директно. Първо взема един душ, защото винаги е добре, преди да започнете вашия адвенчър, да се окъпите, да сте чисти, приятни и много добри. А сега искам да ви кажа, че кучетата искам да ми пораснат явно за другия епизод. Аз мисля, че съм сложил достатъчно храна да пораснат, но явно съм се объркал и не съм. Така, пием тази вода, ядем тази храна. И сме готови. Тук слагаме аз тези стари кенчета. Винаги тук си ги пазя. Тук са ми също всички карти от бункери. Виж как съм си ги наредил карт. Много яко, нали? Много яко съм ги наредил карт. Кой стана? Искам нова клавиатура, хора. Дядо Коля, дали ще ми прати нова клавиатура? Работи, моето момиче! Работи! Работи. Найс. Така. Тук имам други лудници, като тези моркови работи, но за сега нямаме нужда от тях. Може би фактически ще взема тези три кена да ги изядем първо тях, като отидем някъде в това и те имаме още кенчета, те кенчета няма да... Те не съм ги преместил въобще. Така, къв е плана, хора? Къв е плана? Ако дойдем ето тук, натиснем... Ето е тук по-точно, дадем Use. Имаме да видим колко много неща имаме да правим. Трябва да ходя да бия вълци, трябва да построя 8 лева 1. Нямам дървета пак, разбирате ли? Нямам дървета, нямам ресурси. Имаме... Трябва Dog Crate да направим. Blackport трябва да отидем.
20 ролписи с митинзо до край трябва да сложим. Имам супер много чаленджи, които мога да мина и да отворя нови неща, като ето тези тук, които аз предния път май не взех. И ако дойдем ето е тук и дойдем ето е тук и мога да взема всичките тези неща. Не, аз съм ги взел вече. А, не съм ги взел. Вижте, имам всичките тези мои... О, колко дърво! Чакай, чакай! Така, сега ще вземем всичко. Ще взема всичко, да мога да се разтоваря, което е супер. Така, 6 лево. Следващия лево ще ми даде пушка. Вей, много добре. Така, сега. От тук какво ми трябва? Ще ми трябват нещата, само които в момента са ми нужни. Ще взема дървото, желязото, камъните. Другите неща, казахте ми да не бързам да ги вземам. Това искам да го взема. И катаната. И когато ми потреба тогава да ги вземам, което е много добра идея. И благодаря много, защото така ще правя да ги вземам. Но искам да пробвам това, като го науча, какво става сега. Мога да го крафтам вече. New Weapon Mod. Тук имам също още един мод. Е тук. Use. New Weapon Mod. Също така ми казахте, че от жълтите билечета хора се падат части за мотора. Общо взето ми трябва тея двете и съм готов. Това е. Оу, и тея. Но да, за да взема такива безплатни, трябва да дигаме левели на това нещо, така че сега ще видите, Dog Crate трябва да крафна. Добре, сега има много неща в мене, което е супер. Dog Crate. Аз също май Melting Furnace имах да крафна. Добре, момент. Сега ще взема това нещо в мене и ще видим какво трябва да крафтаме. Защото иначе няма стане хора, приятели. Хора, приятели, няма стане иначе. Melting Furnace ли имам? Имам някакви стари неща, които не съм крафтвал и затова. Котим най-отгоре. Melting Furnace, 10 точки, е така просто да крафна един Melting Furnace. Представете ли си? Нищо не струва. Един Melting Furnace. Крафт. Бунк. И го минах. Можем да имаме максимум 2 в момента, така че се тая. Така, да видим какво друго мога да крафна в момента. Dog Crate ми беше изписано, че трябва да крафна някъде. Не знам какво е Dog Crate. Gunsmith. Това крафнал ли съм го? Не знам дали съм го крафнал. Gunsmith Bench, вижте как изглежда. Gunsmith Bench. Мисля, че нямам такъв бенч, приятели. Ще трябва да крафнем такъв бенч. Сигурно го има като такова също така. Електрик генератор, Acid Bath. Ух, аз спомням тези преми път, иначе. Refined е, такова трябва да направим. Той е много, ако изглежда Refined. Ама аз нямам от тези тръби. Не от тръбите ми, от това дърво нямам. Значи от тези имам. Дървото, къде го държа? Аз нямам никакво дърво, вие луди ли сте? Тук горе ли държа дървото? Къде се държа? Нямам никакво дърво. О, приятели, имаме голям проблем. Нямаме абсолютно никакво дърво, ли май тук държа дървото. Оп, тук се държа дървото. Трябва ми Oak Planks, още 10. Може би ще имам до Oak Wood, евентуално да. Oak Planks, ето затова не съм го направил. Hand Pump, Couches. Dog Crate, не виждам такова, къде има такова нещо. Clan Banner. Те е много трудни неща, някои от нещата. Stone Cutter. О, Dog Crate, е го Dog Crate. Tixu. Keeping and breeding dogs. Е, аз не направих ли такова нещо? Това не е ли Dog Crate? Ето е тука. Още един Dog Crate да се направя? Confused? I'm confused. А, защото май това го взех. След като крафта Dog Crate. След като съм взел това нещо май за това. Е, малко тъжно. Малко тъжно. Имам ли 10 такива? Нямам ли 10. Но имам много, много такива неща, което е супер полезно. Така. Искам да видя още едно нещо. Аха, 8 стени трябва да направя, например. Е, така ще се крафна 8 стени просто, защото мога да си го позволя. От тези стени, ето е тука. Така. Ама ще ги сложа от тази страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7-8, колкото е смена чаленджа. Task completed, nice. Искам да видя тези, за да ги апгрейдам, ето е тука. За да си сложа, имам още един такъв. Какво ще ми трябва и за тях? Просто ми трябва да ги направя в дъски, добре. Окей, приятели. Просто вземем това дърво, правим го в дъски. Защото ще ми трябва за следващия път. А сега ще ходим на exploration малко и... Просто няма как. Този камън ще го оставим ето тук. Добре, бомбастично. Сега, тебе ще погледна още път. Kill 15 токси зомбита. Визит бункер Alpha Lobby. Ще отидем до там. Alpha Lobby. 4 walls to level 2. Вижте колко лесни точки мога да вземем. 10 chest-а в any location. Pine location, да. Dog Crate. Това са всичките неща, които мога да направя, ле. Интересно. Limestone Ridge също трябва да отида. 20 зомби в Sinani Mountain Area. Това е лесно. Make deal with the dealer.
Find and Kill Сагата Ковалски and Pine Bushes, Venom супер акти неща. Kill Death, много лесни, много лесни неща, MG Tennis Kill, добре. Cook 5 Stacks, трябва ми храна, трябва ми храна, добре, добре, добре. Сега, първо, значи тебе ще оставим някъде, защото така иначе за сега не ми трябваш. Имаме храна, как сме с водата и така, ще ядем, преди да тръгнем. Пием водичка. Ядем храничка. Това ми казахте, че мога да оставя в бункера да отворя вратата, но този пръст ще го оставим следващия път, като ходим до бункера, като събера 25 жълти. Така че за сега няма да го направим. Имам мачете. Имам ли тук оръжие, ако се наложи да го взема? Инбокса ми оръжие. Имам шотгън, имам пистолет. Let's go, приятели! Let's go! Feels good. Сега ще изберем къде да отидем. Много бързо ми дадете епизоди, пък са ми толкова интересни. Поне на вас ви харесват много и чупвате лайк бутона и виждам, че го оценявате име. Мога да отида до полицията, но е много опасно. Мога да отида до мотела. Infected Forest със сигурност не искам да ходя. Pinewood имаше мисия да минавам там. Limestone Cliffs Mountain серия. Mountain area не съм бил изобщо май. Тук Oak Bush изобщо не мога да отида. Това какво е? Cooked Creek Farm. Това също не знам какво е, тук също не съм ходил. Но ме е страх, искам май да отида, ето е тука и да трепи малко зомбита и да събера малко дърво. И ако дойде някакъв ивент, после да минем през ивента. Просто искам да трепя, за да събера храна, много храна. Всичките елени ще бъдат убити, всичките вълци ще бъдат убити. Ще бъдат убити всички зомбита. Имаме доста оръжие, просто ще експлорираме малко за ресурси, защото виждате, че имаме голям проблем с ресурси. Пък и в момента имам двойни експириенс и... Какво прави? Гледай го. 300 експириенс! Task completed! 54-то ниво, 300 експириенс ми дай този. Имахме task completed. Така, тебе защо не ми трябваш. Така. Сега също така обаче тук ще ми трябват няколко клечки, защото не си взех нито пръчка, не си взех нито... Нищо не си взех просто. Трябва да си крафна. Трябват ми 3 пръчки и 3 за... и 3 камък за първата коса. Те ще ги ям тук. За една брадва пък после ще е лесно другото от нататък. Гледайте сега, нямаме. Много съм зле, оп, камък, добре. Тук имаме нещо. Виждам ги камъните. Добре, камъните. Вълк. Добре. Бунк. И още не мое, той там. Не, това е зомби. Лесна работа. Така. Ще взема за сега кожата, защото много кожа ще съберем така или иначе. 2, 3. Явам какво има. Може да намерим нещо ценно в тези съндъци със сигурност. Знам, че има някакъв път ценни неща. Може да намеря части за мотора. Е, тук е бункер. Браво, имам тая. Направо тук ще го изям. Глуто ще взема и това ще взема. Другото няма да го взема. И вече мога да почвам. Не. Яй, една гора по-малко. Една гора по-малко, хора, дай месото е. Така, тук имаме зомбита още. Ела, зомби. Още един вълк. Вълците са много важни. Гледайте колко храна ми трябва. Храната ми трябва за кучетата. А това какво е? Какво ще ми се падне? Кученце пак. Learn. Добре. А искам да разбера, значи аз като науча май до 100% трябва да го дигна и тогава ще мога... 4 от 10, още 6 ми трябва да се паднат. Добре. Съндък виждам тук. Виждам Еленче. Мисля да прибия Елена първо. Елена. Така. А тия после са лесна работа. Оха. Кво е това, дете избяга? Те не са познали. Камъни има много, така че камъни няма да ми трябва за в момента. Я припада я. Май не трябваше да гърмя, а? Ще взема и пилето. Ти няма да ми трябваш. Що тук са много е хора. Пилетата също са добре, защото тях мога да ги дам на кучето, а тях мога да ги смелтна. Чупи са това почти. Кара, аз имам други. Ай, има една четвърта. Вей, колко са тука? Найс. Много експириенс, хора. Много експириенс. Умрях! Защо умрях толкова бързо, е?
Защо няма храна на фастбара 343 дена без да умра? Съм бил. Смятай, как ще умре? Окей. Хюстън, време е да ги разцепя. Сама е досъх. Не бях умирал от толкова много време, защото не бях играл, разбира се. Как ще ме убият, бе? Как ще ме убият? Сега ще трябва да взема помпата. и да ги разцепя общо, защото съм мега много там. Мега много. Имаш някакъв голям такъв... Тук ли умрях? На жълтото умрях, нали? Защо не ми показа къде умрях, бе? Преди не ми ли показаш къде умрях? Интересно. Айде да си вземем нещата. Така... Къде са ми нещата сега? А! Чакай, бе! Кво става тука, бе? Това е друга зона, бе! Не ми кажа, че загубих нещата, бе! Ти шегуваш с мене, бе! О, верно, бе! Те... Точно така е, точно така е. Точно така, значи, ей. Умри! Умри, казах. Точно така е, хора, бе. Точно така, то се ресетваха тука нещата, бе. Е, как ма е яд, как ма е яд. Еми, вече се знаеме, вече се знаеме. Добре. Ще трябва да съм от тука нататък доста по-внимателен, защото видяхте какво стана току-що. Току-що загубих доста неща. И съм доста тъжен от тази ситуация. О, значи тук се ресетва така ли? Добре, добре. Сега ще намерим дрехи, ще видите ви какво ще направиш. Ще обара всичко тук, каквото имаш, ще се обара после и дърветата аута в камера. И как ме яд? Нямам думи. Защо? О, това може... Та съм такива много. Тея бочета също не ми трябват между другото. Абе, защо така е? Защо забравих, че като умрат тук и после не мога да взема нещата? Това е много тъпо направено, е. Трябва да си мега внимателен. Аз защо не очаквах? Този дебеля, какво си мисли? Че няма го убия, ле? Право ще му разкажа дебелата глава, е. Левел ап, е. Дебелако. Ханс. Чай да убия те двамата другите горе. Това е вълк. Тъп вълк. Добре, искам да събера 5 такива. Е, колко хубави неща имах в мене. Храна, мрана, хиляди. Припадай. Сега ето е, там имаме проблем с тия вълци. Той път ще ми разкаже играта. Откъде има някакъв дрех? Ще ми разкаже играта на тия вълци? Дед ме убиха. И също ще ми разкаже играта. Е, този епизод малко тъжен, хора. Този епизод малко тъжен. Но какво да направим? Случват се такива неща. Сега нямаме. Нямаме дрехи, но пък имаме смелост и ако умра, умра. Ако умра, умра. Мастио мръсна! Task completed! Как е? Ела ме! Ще ви разстрелям всичките! Дед ме убие, ела ме! Има ли отворковци още? А, умира, е! Ще ме убиват тука, хора! Ще ме вземат нещата, чили, бе! Тез пистолети за какво ги нося, само не ги ползваме. Въй, имам чувство, че са апгрейдали пистолета и стои по-дълго време. Вижте колко дълго стои. В смисъл, колко вече стрелях, пък изобщо нещо не са такова. Също ще ги избият тук всички набързо. Много маят. Еми, това да ме е за урок. Нали знаете, като си припомняме лудници Walker. Кой ми да 3% map on foot movement speed. Добре. Нямам турба, нямам нищо. Но поне ще мога да мина тая мисия с тея.
Така, забравих, че този бутон отбирам шоку на нож, което е супер. 6. Ще ги смелтнем. Ела е, зомби. Ти ли бе? Добре. Точно го сменим. Юс. Юс казах. Juicy steak. Аз мога да му вляза пак на този сечено. Все пак. Преди да са се усетили. Защото и те са тук нищо, докато ме ударят, аз ще ги убия. Което е супер. Но няма много храна. Гледайте колко експирна скачваме обаче. Добре, добре. Това е полезно. И минахме още един... Яба! Айде на баня! Дай си дрехите! Дай си храната! Не го знам този кафе, ма. Охо! Този истински играч ли е? Виж колко дърва ми дали е! Ферари! Възможно ли е този истински играч, бе? То сме оправи играта, нищо не съм загубил, хора, бе! Нищо не съм загубил, всичко е наред, бе! Yes, бе! Това беше супер готино! Това беше супер мега яко, искам да ви кажа. Този го умъртвих по най-бруталния начин. Взех му една тениска. Взех му това. Това е чудесно, хора. Ето, взех си нещата. Загубих малко дрехи, аз дрехи имам много. Дрехи имам много, но искам още малко вълци да убия, ако има при края на епизода. Събрахме супер много безплатно дърво. От този странник, де дойде тук и се саможертва за мен да си взема нещата. Не знам дали беше реален играч. Да се надявам, че не е бил реален играч. Макар че тук кой ги е убил тези неща? А, това е бил реален играч. Виж толкова си от цялата гора тук е. Възможно... Я ми напишете в коментарите. Виж, той е убил цялата гора тук и аз го умъртвих. Дали това беше реален играч или не? Много интересно. Защото ми имаш такова, беше сякаш реален играч. Много странно. Много странно. Искам да се върна и да мина да сложа храна на кученцата. И да си мина някои от другите неща преди края на епизода. Show me close. Нямаме неща. Прибираме се вкъщи. То си ми оправи живота. То си ми даде всичкото дърво, от което имах нужда за момента. Много съм доволен. Толкова много дърво получих. Е така, защото аз умрях. И кога загубих? Абсолютно нищо не загубих. Много малко неща загубих. Загубих 15 пилешко. Е това загубих. Е това. 15 пилешко загубих. Но ще минем без пилешкото, хора. Няма се представяйте. Живота е пред нас. Храна колкото искаме. Ще видим следващата седмица по някое време да играем, може би на стрима малко тази игра да се поразвием, да се пооправим, но вижте какво става сега. Искам само да видя. Ето е тук имам. Ето е тук да видим нещичко. Upgrade for walls, мога да го направя когато ми стане готово това. Клиф трябва да отидем, 10 честа в пайн локация. Raw piece of meat. Ами трябват ми 20 наведнъж да сложа, аз нямам 20, така че ще ги съберем. Добре, имам да сготвя 5, добре, знаете ли ко? За сега просто искам да порасна тези първи мои кученца, защото ги обожавам, искам да станат големи. Така че за сега ще оставя тази храна за тях. Толкова колко време ще е? 7 часа. А, добре бе, значи мога да сплитна това. Не бе, сплит бе. Да сложа... Сплит, да сложа 2 тук. Стават 10 часа, те 5 да ги изпека за другия ачивмент. Така че те ще станат. Пилешкото много такова. Много да, много добре. Много добре е. Къде е да сготвя това месо тук? Така и... Сплит, сплит. 2 минути ще стане. Добре, окей. Найс. Тук слагаме да правим дъски, защото имам нужда от дъски. И тук имаме да апгрейдаме после лудници. Но всичко е много добре за сега, много добре. Искам преди да свършим изцяло с епизода, да видим тук колко още мога да мина. 16-то ниво сме вече. Въй, колко сме минали, хора. Тиксо. Гледайте какво става, чаркал, пистолети. Дрехи. Автомати. Стотинки. Въй, колко много неща съм минал наведнъж. И това всичко ми стои в инбокса и когато ми потреба мога да се го взема от там, което е супер. Добре, да видим докъде сме. И не ми останаха много неща, скоро ще почна тези важни да правя съркати тук. Така, първото важно нещо, което е това, може би... Не, първото важно нещо е... Чак на левел... Ле-ле... На левел... 39-ти. Чак на левел 32, на левел 32 и 40. Имаме 23 дни да стигнем левел 32 и 40. Имаме и доста задачи, които да правим. Така че имаме какво да правим. Ще го измислим, ще го направим. Като цяло всичко е наред, имаме тонове ресурси.
тонове дрехи, тонове работи. В следващия епизод ще апгрейдаме тези стени, за да мина и останалите. Ето тук, ако видите, имаме да апгрейдаме. Много, много лесни неща имаме да дигаме още супер много точки. Ще го направим. Сигурен съм в себе си. Хора, ако ви е харесало това видео, пушете лайк бутона. А ще се видим отново следващия път. Аз бях Диоди. Чао, чао. Едно и срещи.